Парите от предишната точка, те отчисляват и те се изчисляват, че това отчисление... Така, тук ли сме всички? Здравейте! Както вече знаете, президента Радев не спря предоставянето на оръжие за Украйна и днес публикува с указ закона. В тази връзка имаме да ви казваме няколко неща. Първо, през март месец президентът направи следното изявление, след това и многократно. Който вземе решение за предоставяне на въоръжение на Украйна и по този начин въвлече България във войната, трябва да може да се изправи пред обществото и да обясни какъв е риска, защото цената винаги се плаща от гражданите. Цитат. Обръщаме се към президента Радев. Дължите обяснение на обществото. По вашите думи. Защо поехте риска да въвлечете България във войната? Господин президент, предадохте левите хора. Предадохте социалистите, които са за мир и които в две кампании ви издигат и полагат всички усилия да бъдете избрани. Вие за президент и Илияна Йотова за вице-президент. Ние до край ще се борим против предоставянето на оръжие на Украйна, защото смятаме, че това въвлича България във войната. В тази връзка ще сезираме Конституционния съд. На 21 декември отправихме писмо покана до колегите от Възраждане да се присъединят, защото нашите подписи не стигат. Ако това не се случи, още днес ще сезираме омбудсмана, която също има право да иска от Конституционния съд произнасяне за противоконституционност на този договор. Ще използваме всички възможни случаи и начини по закон. Ние, ако Възраждане ни подкрепят, ако не омбудсмана, всичко в усилите си ще положим, за да спрем този договор, който отново казвам, по същество представлява взимане на страна във войната и въвличане на България в нея. Благодаря ви. Заповядайте, ако имате въпрос. Госпожо Нинова, от Възраждане искат вие да подкрепите тях, вие искате те да подкрепят вас. Това не е ли малко като в детската градина? Съжалявам, че по този начин питам, но щом искате едно и също нещо, не е ли най-елементарното да се съберете, да го решите заедно, без значение кой прав, кой втори, и да сезирате Конституционния съд? Разбира се, ние нито ще се надвикваме, нито ще се състезаваме. Казахме ви, знаете, че това е наша принципна позиция, поканили сме ги колегите, ще разговаряме с тях и се надявам да съберем общо подпис. Благодаря ви.